Ако се нуждаете от компютър, компютърни части или периферия, посетете Yon Computers, използвайте промокод MCBG с 2% стъпка, като така помагате на мен и каналът ми. Използвайте Support Creator код Minecraft.bg в полето в Fortnite Shop-а, така ще помогнете изключително много на мен и каналът ми. Ми на имейла за подобни предложения, не на стрим. Имейла може да го намериш в YouTube канала ми. Ако още някой трени да заряда тази къща, направо ще полудея. Пиши ми точно какво е предложението ти на имейла. Ще видим. Но тук определено не е място. За 2019 година, за много години. Играли с Митко Ноб. Защо трябва всеки ден да играя с Митко, според вас? Солт не може да си играе солта малко. Нали? Мечко, солта. Няма да ми навредат. Излагах, ще ми навредат много, но.
право едно в едното. Тоест право едно в едното само с СВ. Да се обстрелвате. Oh my god. Интересно. О, come on, mate. Това не трябваше да стане така. Ви стената, благодаря. Колко снайпер имаш, бе, хойно? What the fuck, man?
Bože. Okay. Snajpove, već je započne da mi umrzva. Cik se strelja sa snajpove. Ovo je dvor. Ovo postirao njakva tukaj baza istinska za istinski hora. Ти дървета, мамицата си е бал. What?
GG! Най-сетне. Победа, Носкин. Йей!